Здравейте! Казвам се Хелмут. Приятно ми е. Снимам това видео. История на моето семейство. Алена. Аленушка. Ще показвам това на бъдещите ни деца. А това е нашия дом. Ще живеем тук. Кухнята ще е там. В нея ще приготвяш руски борщ. Спалнята ни ще бъде там. Спалня. А тук ще посрещаме гости. Гостите тук. Ако майка ти и баща ти дойдат в Берлин, няма проблеми. Твоето семейство е и мое. Това са 2 карата. Днес летя за Русия, за да ти дам този пръстен. Женихът. Девети май. Немец. Берлин. Честит празник. Да. Ден на победата. Тук съм, за да направя предложение на една руска красавица, Алена. Самоубиец. Здравей! Здравей! Да тръгваме, чакат ни. Шосето за Москва минава точно през вашата къща. Дядо ти е постъпил умно. Как може да продадеш родния си дом? Думът ми е там, където не духа в тоалетната, ясно? Хайде, подписвай. Добре, това е всичко. Да. Утре ще го съборят. Няма време за пиянство. Ясно? Не пия от 8 години. Мога да си позволя няколко бири. Продавач, купувач. Виктор Сергеевич Ерофеев. Договорихме се. Поздравявам ви. Благодаря. Виктор Сергеевич, Да. искате ли да купите блендера? Нашият Льоша не може да работи с него. Всичко излиза кърваво. Не, благодаря. Не искам. Ако е цвекло, не си личи. Но картофено пюре не става. Да тръгваме. Честит празник! Какво стоиш? Значи къщата е продадена. Не, само взехме пари. Продадена е, върви. Алена идва скоро. Тъпси като на лъм. Влизам вътре. Ето, служи го вътре. Ей, Спайдермен! Къде те съдя, къде никнеш? Толя, казах ти 6 пъти. Пази се от тук. Не си желан тук, ясно? Гостите идват. Ще говоря с Алена и тръгвам. Аха, ще говориш. Вече каза достатъчно. Дъще, ето. Измий това. Но със сапун. Какво искате? Щом ще събарят къщата, може ли да вземем някои мебели или посуда? Микровълновата, плеера. Чули това, плеерът? Как не? Вземете тези канчета. Не съдовете, те са за гостите. Знаем ги вашите гости. Ще ги видим. Немци разни. Олеся, махни се от масата. Гордеем се с нашата Алена. Браво на нея. Сега ще стане гражданка. Това се знае. Чичо Толя, положението е ясно. Държиш се като котарак. Какво? Котарак. Не може да избереш между Белариозова и Алена. Мислеше, че ще те чака цял живот ли? Докато се находиш. Сега срещна чужденец и ще заживее с него. Това е. Ако емигрира в Берлин, ще бъде закономерно. Като жена я разбирам много добре. Не дете, а вундеркинд. И то разбира, че трябва да се махнеш от тук. Вземи си ябълка. Хайде, Толя, тръгвай. Пречиш ни. С лопата ли трябва да те изрина?
Честит празник! И на теб. Затвори портата. Честит ден на победата! Разкарай се от тук. Мамо, Тихо. защо? Той спи. Ей, няма да го будя. Напротив. Само ще погледна, няма да го изям. Какви хубави вълнисти коси. Чеченец ли е? Дагестанец. Чуй, да го кръстим докато спи. Мамо, откачи ли? Защо? После може да го откръстим. Няма да отнеме много време. Шегувам се. Мамо, той ми направи предложение. Ще има 100 души на сватбата в Махачкала. Господи, дано не избяга. Не, няма. Вчера се закле в майка си. Ако кавказец се закълне... Така е. Мамо, това ли са те? Как така? Защо не ни предупредиха? Хайде по-бързо. Алена каза, че първо ще се обадят. Явно е забравила. Помни колкото муха. Мамо, какво правиш? Нищо. За всеки случай. Така няма да може да избяга. Стига размотаване. Искам внуци. Без повече лъжливи обещания. Лёшка, хайде, обличай се. Чудесно. Чакай. Моят джентълмен. Как изглеждам? Клипсовете? Ето ги. Нашата руска къща. Нашият руски дом. Здравейте. Здравейте. Здравей. Здравейте. Здравейте. Това е Люба. Ето я. Приятно ми е. Хелмут. Приеми нашето горещо посрещане. Уелком. Уелком. Той е германец. Браво на него. Това е Ира, дъщерята. Дъщерята. Да, Ира. Приятно ми е, Ира. Хелмут. Това е Льоша, брат ни. Брат. Мой мъж и нейн брат. Това е нашата дъщеря. Ние живеем тук. Да влизаме вътре. Хайде. Елате. Няма да се бавим. Ще ходим до Тенерифе. Няма да ви избяга това Тенерифе. Хайде. Трябва да седнем като бели хора, да пинем чай, да се опознаем, нали така? Да се опознаем, ако ме разбираш. Хайде, ела. Не, остави го. Да не си луд. Много е тежко. Ира, вземи го. И? Обикновен германец. Нищо особено. Маха, салам, брате. Мага, здравей! Тихо. Разказвай. Закова ли е вчера? Не, братле. Нищичко не помня. Цялото тяло ме боли. Спаси ме, братле. Моля те. Успокой се. Кажи, че е било мимолетно увлечение. Това е. Така ли да кажа? Помниш ли Ракша? Да. Той е казал същото. И знаеш ли какво му е направила? Какво? Заляла е лицето му с вряла вода. Да. Какво? А помниш ли нашия диджей? Спомни ли си? И какво? Опитал се да я зареже, а тя му пробола бузата с клечка за зъби. Братле, ела да ме спасиш. Мага, преувеличаваш. Аз? Не преувеличавам. Много те моля, помогни ми по-бързо. Ще дойдеш ли или не? Не можеш ли сам да дойдеш? Не мога. Тя прибра стълбата и сега съм в капан. Ела при мен, Маха, ела да ме спасиш. Идвам и ще донеса и стълба. Идвай, братле, чакам те. Седни, така. Разкажи ми подробно. Какво, защо, как? Първо отидох в Берлин. Така. Седнах в едно кафене и ми откраднаха чантата.
С всички пари и документи. После видях Хелмут и започнах да викам «Хелп, хелп!» И той ми помогна. Така ли? Да. Това ще разказваш на децата си. А на мен кажи, как е с онази работа, а? Като във филмите ли е? Кажи. Не, Люба. Какво? Чак след сватбата. Моля. Почти не се познаваме. Колко си глупава, Алена. Защо? Мозъкът ти е колкото фъстъче. Защо? Ще ходиш с него в Тенерифе, още не си го пробвала. Не можеш да тръгнеш така. Ти си луда. На твое място щях първо да го пробвам. Защо се смееш? Да го проверя ли аз? Глупости. Защо, нали съм ти приятелка? Шегувам се. Нали е симпатичен? Да, като моя Льошка. Но малко по-висок. В Германия имаме големи магистрали, без ограничение на скоростта. А у нас в Русия всички са такива. Нямат ограничения. Всичко е без граници. Жените без граници, токът без граници. Русия. Русленд. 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 Да. Какво правите? Ира, Льоша, как беше? Хелмут. Хеля, елате насам. Моля, заповядайте на масата. Хайде. Ела. Всички на масата. Имаме повод за празнуване. Хелмут е тук. Седни. Господи. Супер! Ира, дъще, седни. На масата. Льоша, седни до мен. Алонка, ти там. Така. Идеално е. Френско. Сядайте. О, да, френско. Френско вино. Да, можем да си го позволим. Бутилката е френска, а виното е наше. Льоша, млъквай. Защо? Така, просто млъкни. Дай салатата. Така, ето салата. Искам да снимам. Добре. Иска да ни направи видеозапис. Стоп. Надявам се, че не е за онези германски филми, нали? Гледали сме ги. Срамота. Първата руска вечеря. Руско парти. Ехо. Да пием за добре дошли. Какво? Нищо, 8 години не си пил. Така, да пием за срещата. Благодаря, че дойдохте. Идвайте на гости по-често. Но вече не тук. Льоша! За срещата. Льоша! Донесете ми такова, лампата. Лампата! Каква лампа? Казахме ти на руски, че не те искаме тук. Да го кажем ли на немски? Идвам да си взема лампата. Льоша, донеси ми я. Каква лампа? Толя. Лампата! Е? А, да. Лампата. Защо се бавиш? Лампата. Каза ми, вземи лампата, местим се. Ще отида да му дам лампата. Иска си я. Сядай. Стой, Льоша, ще отида. Хелмут, трябва да отида. Сега идвам. Хелмут, Хеля, ял ли си пирошки с зеле? Има ли такива в Германия? О, здравей. Здравей. Защо си тук? Дойдох за лампата. Да са те канили? Не говори така на мъжа си. Бивш мъж, Толя? Алена, няма бивши мъже. Няма и верни. Върви при своята Белорязова. Вече ти казах, приключих с нея. Цяла зима ядем го на салата и в борша го слагаме. Правим си и пирошки с него. Истина е. Зелето ни спасява. Извинете, Да, кой е това? Мъжи. брати. Брати. Не разбирам. Добре де, брате. Брат на мъжа и покойния и мъж. Той е покойник. Знам за бившия и мъж, но не знаех, че е починал. Авария. Страшна авария. Беше преди 8 години. Не помня, кажи му, Льоша. Аз не помня нищо, разкажи му ти. Моля те, давай. Да, катастрофа. Той караше. Караше кола. В мъгла.
и не се виждаше почти нищо. Да, и показа главата си през прозореца да види пред себе си. Шофьорът на отсрещната кола също беше подал главата си през прозореца. И си удариха главите. Това е. Преди 8 години. Да, приблизително. Не знам какво трябва да кажа. Бог да го прости. Да, беше добър човек. Вреден, но добър. Без на здравица. Без на здравица. Лека му пръст. Виж, мина половин година. Аз много се промених. Съвсем друг човек съм. Гледам по друг начин на света. На теб също. На света просто му липсва едно. Какво правиш? Дойдох за лампата. Вземай я и се махай. Егоист. Изобщо не си се променил. Добре, влизам вътре. Трябва да си спие хапчетата. Върви, върви. И си пази челото. Простак. Дай ми хляб. Изсъхнал е. Покри го. Моите съболезнования. За какво? После ще ти кажа. Защо нищо не ядете? За кого сме приготвили всичко това? От 5 сутринта се блъскам. Толкова съм глупава. Точно. Все пак ще отида да го изгоня от тук. Къде отивате всички? Празник е. Хайде, да го отбележим заедно. Всички се разотидоха. Всички съседи заминаха, само ние останахме. Но поне ти не ме остави, Хеля, Хелмут, пи. Ще помоля немеца да не напуска селото. Ден на победата. Забавно е. Пи, честит празник. Не мога просто да й кажа, че я обичам. Това не е достатъчно. Аз съм виновен, че я загубих. Признавам си. И факт е, че ще продължавам да ти говоря едно и също нещо всеки ден. След работа. Толя, подиграваш ли се? Не знаех, че си тук. Аз просто Не се шегувай с подобни неща. не го правя. Сериозно. Нали искаше да се кръстя? Направих го. Можем заедно да ходим на неделно училище. Толя! Не се моли на празно преди тя да дойде. Вземи тази икона. По-ефектна е. Детинщини. Какъвто беше, такъв и остана. Кой беше? Не искаш ли иконата? С указ на главния военнокомандващ се постановява, че 9 май е ден на победата. Ура! Откъде взе тази красавица? Това е бъдещето, Дрон. Ето, по 100 грама, момчета. Така, как се казваш, момиче? Евгения. Честит ден на победата, Женя. И на вас. Ура! За победата! Виж, натискам тук и само ти вкъщи. Като дете си, престани да си играеш. Хайде. Добре, сега го изпращам вкъщи. Как е къщата? Тоест, Ще я събаряме ли? защо да я събаряме? Преместих се, за да живея спокойно. Но някакви чиновници са решили магистралата да минава от тук. Не можеш ли да го оправиш? Ерофейч, Чуйте, оправих всичко. Купих къща от местен пияница, губернаторът си взе своето. И? Сега пътят ще мине не от тук,
А оттам, през дома на пияницата. И как? Трябваха ми 11 години да построя тази къща с двете си ръце. Влизат нелегално. Като мексикански мигранти. Точно, а тук под къщата има гнездо на змии. Опитах всичко, за да ги избия. Не измират гадините. Накрая се ядосах, взех горелката и ги изгорих. Всичките. Но една от тях се измъкна. Слушай, чел съм за змиите. Имат дълга памет. Това змииче някой ден ще се върне. Запомнило те сега таи злобата си, а когато се отпуснеш, а това ще стане... Стига де. Ще свалиш гарда и то ще те спипа. Идиот ли си? Малумен. Стига. Достатъчно. Беше много добра идея да празнуваме 9 май без жените. И още как. Женя, Да? какви са тези гранати? РГД-5. Не питам теб. Женя, Какви ти трябват? Той има 2 деца, Женя. Защо трепериш така? Страх ли те от мен? Не се бой, аз съм добра. И прасенцето го беше страх. Просто раз и готово. Така. Накъде бягаш? Къде тръгна без глава? Ох, не обичам да бягат от мен. Прасенцето не бягаше. Къде си, братле? как къде? Търся стълба. Погледни. Висока е 2 метра. 2000. Но опаковката е скъсана. Прилича на използвана. И има и друга. Малка е, но сигурна. И е практична. И опаковката й е здрава. Ефтина е. Да взема ли? Какво говориш? Каква стълба? Как каква? Каза, че е взела стълбата и не можеш да слезеш. Каза ли го? Идвай бързо, братле. Давай газ насам. Хайде. Как да те измъкна без стълба? Сам каза, че я е взела. Карай бързо и носи нож, братле. И нож ли да взема? Мага! Чакам те. Ела по-бързо. Побързай. Чакам те. Колко е глупав. Да вземам стълба или не? Мага! Наспали се. Да, наспах се. Правя ти пилешка супичка. Ще е готова след час. Ще изчакаме заедно тук. Ира, да се поразходим, а? Ами добре. Или по-добре да изчакаме? Може би да се поразходим заедно. Добре. Вкусно. Калинка. Калинка. Малинка, малинка. Калинка малинка е от миналия век. Да не мислиш, че не се развиваме. Имаме си нови песни. Стас Михайлов, например. Като те видях с тази бяла риза и разкопчано горно копче, Ризата. ми заприлича на Михайлов. Той не го познава. Как така не познава Стас Михайлов? Да не си луда. Така, приятели, хайде да пием за Деня на победата. Защото Денят на победата е... Чакай, те празнуват ли го или за тях е трагедия? Трябва да е трагедия, нали? Според мен... В Германия днес е ден на капитулацията. Няма проблем. Така става. Да пием тогава. Да пием и за дядо, преживяла е цялата война. Дядо Паша е велик. Той... Да пием и за моя дядо тогава. Бенедикт Михайлович. Стигнал е до Чехословакия. И ако не е бил ранен, е щял да влезе и в Берлин. Толя, Ако беше стигнал до Берлин, е щял да срещне твоя дядо. И сега ти нямаше да си тук. Толя. На здраве! Люба, трябва да тръгваме. Време. За празника. Ще вдигне тост и тръгваме. Искам да вдигна тост, но не знам руски.
Не знае как да го каже красиво на руски. Когато е на руски, винаги е красиво. Говори. Моят телефон ще ми... Übersetzen. Translate my speech, okay? Телефонът му ще превежда. Ще го преведе до гроба. Wir Deutschen feiern auch den Tag des Sieges über den Faschismus. Auch für uns bedeutet dieser Krieg Schmerz. Es erfüllt mich mit Stolz. Nämlich, Толя. Извините. Извинявай, братко, извинявай. Малко... Не му обръщай внимание, той е болен. Всичко е наред. От качалка. Пълна от качалка. Okay. Auch für uns bedeutet dieser Krieg Schmerz. Es erfüllt mich mit Stolz, dass mein Großvater die richtige Seite unterstützt hat. Nicht die russische. Има и уважение. Ние, германците, също празнуваме Деня на победата над фашизма. И за нас това е голяма мъка. И аз съм горд, че моят дядо е избрал правилната страна. Подкрепял е руснаците. Виж ти, Да. Неговият дядо е помагал на руснаците по време на войната. Господи, След войната всички така казват. млъквай. Да пием. За деня на победата. На здраве. Хайде, брудершафт! Това е традиция. Какво? За братството. Това е традиция за 9 май. На нашия ден на победата. свещен празник. Еврото се качва. Под носа ни. Мама и Льоша се местят в апартамент. Льоша не ми е кръвен роднина. Има неприятна история, свързана с баща ми. Няма значение. Дай, аз ще бъда в общежитие. Затова решихме да продадем къщата. Тихо, тихо. Ето, пристигнахме. Ира, защо сме тук? Как, защо? Тук постоянно идват двойки. Гаджета? Ами да. Скоро ще прокарат път. Така че идваме за последно. Да, жалко. Много красиво място. Внимавай къде стъпваш. Бившето ми гадже си щупи врата тук. Случайно. Ти какво искаше да ми кажеш? Може да поговорим утре. Не е толкова спешно. Или после по телефона. Да поговорим. Разбирам. Какво разбираш? Искаш да останем насаме. Да избягаме от родителите. Ела тук. Аз. Ти. Ела. Я бы мог с тобою быть, я бы мог про все забыть, я бы мог тебя любить, но это лишь игра. В шуме ветра за спиной я забуду голос твой. Алена, не мога да чакам повече. След 15 минути ще ти дам този пръстен. Работих дълги години. Пръстенът е с 2 карата камък. Семейството ми е много романтично. Сложи го в любимото ти сирене. Берлинска моцарела. Берлин е твоят бъдещ дом. Меркел каза, че няма да има никаква моцарела в Русия. Хелмут казва: да на моцарелата в Русия. Преди не можеше да пееш и да свириш. Хората се променят. Ето и изненадата. Хората се променят, но ти не си човек. Не го искам. Какво е това? Направено отбор. Да. Отбор. Благодаря. Не е така. Разстроил си я. Вкусно е. Нали? Добре. Сипи ми. Искам да кажа още нещо. Стига.
Алена е красива жена. Толя, престани. Той разбира. Толя, Хелмут искаше да каже нещо. И аз искам да кажа, че всеки прави грешки. И цели нации, и всеки човек има право на една грешка. 2 бяха. Добре, 2. На практика бяха 3. Може ли да млъкнеш? Нека не говорим за това. Не искам нещо, което е наблизо. Искам всичко, което е далеч. Как да направя така, че моята любов да сияе високо като звезда? Не му обръщайте внимание, пее глупавите си песни. Няма да проваляме празника заради него. За Бога, нека се забавлява, глупаците се забавляват. Ще свърши и тогава ще говориш. Става ли? Хайде да пием. За любовта. За любовта, правилно. За любовта. Хелмут? Замезвай за любовта. За любовта. За любовта. За любовта. Замезвай си. Алена, мога ли да изям твоето? Заповядай. Ти ще ядеш в Германия. Да, ето. Такава вкусотия. Вкусно. Много вкусно. Не ме напускай. Само не ме напускай. Съжали ме, скъпа. Ако искаш ме ругай, само не ме напускай. Не ме напускай. Поругай, только не бросай. Не бросай, только не бросай. Да. Как не, имаш си жена? Няма. Имам си мъж. Я прилежу на то, заберу. Внимателно ще събера това, което загубих заради теб. Ще сведа очи, все едно това не се е случило с мен. Съжали ме, скъпа, ако искаш, ме ругай. Не со мной. Ты меня за все. Пожалей, даже если хочешь. Стомахът ме сви. Только не бросай. Върви, но не се бави много. Только не бросай. Къде отиваш? Все. Пожалей, даже если хочешь. Поругай, только не бросай. Не бросай, только не бросай. Трябва да поговорим. Трябва да поговорим. Защо си толкова нетърпелив? Съдбата ми е в твоите ръце. По принцип нямам нищо против, но как ще го направим? Ще изчезнем за час-два. Или 3. А после, мислиш, че няма да забележат. Да ги изчакаме да заспят. Извинявай, но ти изяде пръстена с парче моцарела. Имаше пръстен 2 карата. За какъв пръстен говориш? Аз работих, а ти го изяде. Господи! Защо не ми каза? Изумяваш ме. Дори не забелязах. Като отидеш в тоалетна, върни пръстен на Хелмут, моля. Почакай. Ще отнеме 2 часа. Знам си червата. Какво ще правим? Слушай, ще изям 1 слива. Винаги като ям сливи... О, както се казва, сложи сито на пушката. Сито на пушка. Да, ти върви. И не оставяй Алена с Толя. Разбрали? Добре. Хайде, върви. Алена и брати. Не и е брат, а бивш съпруг. Не бъди глупав като германец. Не видя ли как и се умилква и пее? Тя ще умекне и ще тръгне с него. А ти ще станеш за смях. Хайде, върви. За смях? Хелмут не се предава. Ще се боря за Алена. Ами върви и се бори тогава. Размъжи му физиономията, ясно? Какво? Да. Защо? В Русия за това не е нужна причина. Нашите жени харесват мъже с характер. Хайде, давай. Върви.
Удари го. 2 карата. Ами, ако бяха 8, щеше да ми разкъса червата. Загубен романтик. Только не бросай. Толя! Хелмут, какво правиш? Хелмут, какво ти става? Руснаци, предайте се! Руснаците не се предават. Хайде напред, атака! Контратака. Давай, това е пасивна атака! Пасивна атака! Мъртъв си, падай! Ти падай. Хайде! Хайде, давай! Илия, защо спря? Ало? Да? Да. Пристигнахте ли? Не виждам. Тук съм. Махам. На кого? Ехо! Ядрени бойни глави! Заповядайте. Има и хапване. Вземете си. Така. Момент. Ерофейдж? Да, Имаш ли още германски униформи? предполагам. Да облечем момичетата с тях. И? И да накажем врага. Господи! Боже! Днес е 9 май. Германците трябва да страдат. Побъркали се. Запознайте се, момичета. Това е Виктор Сергеевич. Здравейте. Това е просто ляп. Няма ли тайландки? Толя! Да не полудя! Толя! Съжалявам. Дай да погледна. Извинете, Толя, дай Ще да видя. отида на лекар. Има кръв. съжалявам. Хелмут, Трябва да кажа... Махай се. пази се, моля те. Умолявам те, махни се. Чакай там. Много боли. Давай, къде? Покажи ми. Ако тромбът стигне до мозъка, Какви ги говориш? ще ме парализира и ти ще се грижиш за мен. Цял живот ще ми изхвърляш подлогата. Ясно? Махни си ръката, пречи ми. Дреболия. Не трябват и шевове. Много ме боли тук. Къде? Покажи. Тук. Не виждам. Погледни. Преструваш ли се? Олигофрен, съсипа ми живота. Не те е срам. Боли. Ще накарам Хелмут пак да те удари. Да, давай. В Русия си имаме Федя Емеляненко. Той е истински звяр. Защо сте тук? Те се сбиха. За какво? Хелмут, да тръгваме към летището. Да тръгваме? Да, закъсняваме за полета. Не мога сега. Тук ми харесва. Трябват ми още 2 часа. Вървете по дяволите. Не мога по-бързо. Алена изчака още час и половина, 2. И ще видим, ха? Ира. Ирачка. Никога не съм се чувствал така. Да го направим отново. Но не толкова болезнено. Не ти ли хареса? Хареса ми, но ме болеше малко. Само малко. Надо мною тишина, небо полное огня, свет проходит сквозь меня, и я свободен вновь. Защо плачете? За къщата. За къщата. Беше много забавно. Ако дядо Паша разбере, че замениш къщата му за апартамент, ще се обърне в гроба. Защо ме изкарвате, Хитлер? Никога не съм искала да я продавам. Никога. Тя сама се продаде. Льоша, хайде да пием за дядо.
За дядо Паша. Да, дядо Паша. Беше прекрасен човек. Когато не е имало с какво да се топли, дали е използвал дъски от къщата? Не. А ние показаха ни парите и ние я продадохме. Да пием за дядо Паша. За дядо Паша. На здраве, честит празник. За победата. За деня на победата. Да. Това е тъжен празник. Не се чукаме, не го правим. Не се чукаме, да. Каквото и да говорите, вече няма такива мъже. Напротив, има. Къде? Къде са? А, ти ли? Ти си безгръбначно. Сядай. Защо да съм безгръбначно? Гръбначно съм, гръбначно. Защо вдигаш врява? Гръбначно. И какво? Ако нацистите ни нападнат, ще можеш ли да ни защитиш с тези лапички? Сядай и мълчи. Разбрах. Това е добре. Да, всичко разбрах. Всичко. На мъж ли ми се правиш сега? Льоша! О, Боже мой, колко сме нежни. Да, отивай за Бога. Да, блъскай. Дядото строил, той блъска. И аз имах един ухажор от чужбина. Ясно? Да. Какво? Ходех при него. Танцувахме на енигма. Сен, дива, дива. Ту-ту-туру. О, щях да си живея царски. В Баку. Ех, Давид, Давид. Атака! Напред! Хайде! Давид! Еруфейч, ти си герой. Давай, напред! Добър ден. Браво! Браво, Еруфейч, ти си герой. Сега вече може да видим къщата. Хайде, момичета, да разгледаме нашия бункер. Виктор Сергеевич. Моля. Да. Може ли да поговорим? Момичета, да видим бункера на Сталин. Хайде, бързичко, влизайте вътре, хайде. Здравей. Ние няма да продадем къщата. Вероятно. Няма да я продадем. Ето парите. Така каза Люба. Тя ли каза? Да. Ще се обадя да я питам. Няма нужда. Не го е казала точно така, но така решихме. Заедно. Да не сте откачили. Не искам да оправя верандата и всичко друго. Какво става? Вчера сънувах дядо си. Каза, че не трябва да продаваме къщата. Ясно, значи смяташ, че магистралата ще мине през моята къща и всичко това. Мислиш, че ще го позволя? Така ли? Виж, освен това, дядо е погребан тук. Не искам по гроба му да минават кули. Особено пък германски. Льоша, чуй ме внимателно. За 10 000 ми чистеше камината. Помниш ли? А тук са 2 милиона. 2. Разбираш ли? Да. Е, Хайде без спорове днес. Празник е. Извинявай. Всеки може да сбърка. Извинявай. чакай, чакай. Льоша, казах чакай. Съжалявам.
Не знаеш ли, че ще ти даде пръстен? Хрумна ми, но още не съм готова. А можеш ли да издържиш до сутринта? Аз да не съм ви бюро за поръчки. Какво искате от мен? Той бърза, тя бави, стомахът ми е компот. Помисли за червата ми. Просто не знам какво искам. Няма какво да искаш. Всички мъже са свине. Ясно? Така, че си избери чужденец. За приятелството. Хайде. Моля те, не мога повече. Келя, за приятелството, за дружбата и до дъно. Хелмут няма да ме измами. Той е мил и симпатичен. Добре ще ми е с него. А любовта? Мислех, че Толя е моята любов. Но ме накара да се чувствам зле. А Хелмут се грижи за мен. Как да разберат дали го обичам или не? Ще разбереш, когато умре. Къде са всички? Къде е Хелмут? Помогнете, аз съм чужденец. Закарайте ме в посолството. Красиво е, нали? Да. Ира, ще ти кажа нещо, което може да не ти хареса. Разбира се, нали сме нормални хора? Да. Страхуваш ли се от мен? Аз? Не се страхувам. Разбирам. Чул си клюките, нали? Как съм изгорила лицето на Гира. Той сам падна пиян в тенджерата. Знам, че са само клюки и ти не си такава. Знам го. Не им обръщай внимание. Нашите хора са зли. Ира, животът се променя толкова бързо. Сутринта исках да те напусна. Да ме напуснеш? Да. Не знаех как да ти го кажа. Беше ме страх да не ме пребиеш. Но сега всичко се промени. Раздигнали? Не, чакахте. Край. Какъв край? Край. Върна ги. Какво върна? Парите за къщата на Еруфеев. Върна ги. Оставаме тук. Никакво местене. Вече го реших. Как така? Наистина ли върна парите за къщата на Еруфеев? Да. Какво? Сега какво? Какво? Това е думът на дядо ти. Значи е твой. Ти решаваш. Не съм аз стопанката. Не е моя работа. Правилно. Да. Давай. Налей ми. Животно такова. Люба! Ела тук, глупако. Кой ти позволи да пипаш парите? Люба, ти... Животно. Отида ти, когато си ядосен. Прекрасна си. Глупак. Ще те убия. Люба, нали заедно стояхме? Като се разплака и каза, че не искаш да напускаш дома. Нали беше така? Забранено ли е жените да плачат?
Люба? Нати! Толкова години сме заедно. Може да изкараме още? Нати! Да живеем в пустото село. Всички се изнесоха. Ела тук веднага. Мога да взема парите обратно. Стой! Спри! Ела ми! Сега ще те науча аз с теб. Ела тук. Люба, помниш ли как карахме тази кола? Сега ще те науча аз. Не дей, Люба. Моля те. Къде отиваш? Моля те, Люба. Сляп ли си? Какво правиш? Къде отиваш? Виктор Сергеевич, не ви познах. Добър ден, дами и господа. Всеки празник има своя край. Така че си стягаме багажа и заминаваме. Ще събаряме къщата. Толкова се радвам да ви видя. Аз не се радвам. Къщата е моя. И вие не живеете вече тук. Твое е от утре, но днес... Ние на Льоша ли се обидим? Не. Има 3 сътресения, не се обиждай на идиот. Знам. Утре отиваме с вятъра, няма да ни има. Не мога утре. Може. Чакай. Играя дартс. Льоша. Какво? Шампионат по дартс. Записах се на областното състезание. Говедо, на теб говоря. Какво правиш? Ето какво. Сега? Няма смисъл. Какво? Само аз мога да бия Льоша. Ясно? Какви ги говориш? Не дай, Люба. Разбра ли ме? Какво, Люба? Не разбра ли? По-спокойно. Не докосвай жена ми! Подлец! Ела насам, казах. Остави ме. Ще ти дам После ще се разправяме. мръсник. Ще съжалявате за това. Разкарай се, погледнете го, царят на света. Какво стоиш? Вдигни летвата. Слушам. Живо! Толя? Толя? Выходила на берег Катюша. Толя? Толя? Къде е Хелмут? Той си отиде. Къде? Толя! Вървете. Замина. Имаше късмета да хване маршрутка до Берлин. Едва си намери място. Каза ми да ти дам 200 евро. За какво са ми? Аванса за Тенерифе. Супер, нали? Защо просто не си тръгнеш? Ти не искаш да съм с теб. Просто искаш той да не е с мен. Ако някога изобщо съм означавала нещо за теб, ако някога изобщо си ме обичал, просто изчезни от живота ми. Махай се. Алена, искам да си наясно. Бях унизен. Но го понесох, защото те обичам. Тук е много гадно. Не разбирам какво се случва. Не разбирам тези хора. Господине, на къде е градът? Закъсняваме за парада. Ние
Не говоря лоши неща за Русия. Аз обичам Русия. Кримбаш. Гледай, фашист. Komm, mein Lieber. Дойч? Дойч. Казвам се Штрайбикус. Зачем так долго Зачем не так глядел? Как же без тебя? Здравей. Здравей, сам ли си? Сам? Да, сам. Който е Беловьозове там, танцува. Верви. Не, Толя. Защо? Мислиш, че можеш да се появяваш веднъж годишно? Защо не? Правил съм го и преди. Ще се обидя и ще замина. Нямаше те половин година. Където и да отидех, те нямаше. А аз постоянно идвах, нали? Защо окото ти е червено? Заради празника. Червената армия спечели. Ура! А с Алена какво? Какво? Не съм с Алена. Кълна се. Толя, какво става с Алена? Нищо, всичко е наред. Разделихме се. Какво стана? Ще се върна. Съжалявам. Няма да се бавя. Пълен глупак. Давид искаше да отида с него в Баку. Не, аз избрах Руснака. Сега отиваме право при Витя Сергеевич. Ще го помолиш да ти прости. Всичко ще е наред. Ето. Вземи. Служи го така. Сама си го служи. Алена, почакай. Да, Ще говоря на немски. но аз не знам немски. Това е мой приятел. Аз ще превеждам. Здравей. Майка ми е учителка. Говоря почти свободно. Давай. Алена. Алена, преди да те срещна, животът ми беше празен. Започна да говори за красивите ти очи и устата. Ти ме спаси от този яд и ми показа какво е любовта. Продължавай, тя разбира.
Без теб животът ми няма смисъл. Нека живеем заедно до края на дните си. С две думи, небето беше тъмно, но после засия и стана ярко и хубаво. Страхотна реч. Стани, моя жена. Аз... Стоп! Толя, не, престани, Толя! Толя, разбрахме се. Какво правите, момчета? С две думи, мисля, че ще се справите и без мен. Ау, видързейн! Толя, не дей! Престанете, какво правите? Толя, да убиеш човека ли искаш? Престани! Люба, спри ги! Льоша, оправи се, отивам при Виктор. Защо пак, Льоша? Йодът е в шкафа, на втория рафт. Удави ли се? Не, само на гълта вода. Не се дръжте като деца. Отивам при Ерофеев. Виждам целта. За Ерофеев! Хайде! Огън! Атака! Негодници! Искате ли още? Ето ви! Залегни! Краката ми! Стреляйте по Льоша! Алена! Алена! По-бързо! Влизайте в къщата! По-бързо! Алена, ела тук! Влизайте бързо в къщата! Влизайте бързо! Погледни натам! Хайде още веднъж! Точно така! Ерофейч, погледни надолу! Парламентьори! Виждам ги! Парламентьори! Давай! Спускай се, да поговорим! Stopp! Aufhören! Nicht schießen! Jetzt! Ето, вземи. Благодаря. Вземи дъще. А дойдох за една лампа. Да. Чакай. Приземяват ли се? Негодници! Льоша, къде е той? Льоша? Беше зад мен. Замислих се и обърках посоката. Замислил се той. А Хелмут? Къде е той? Няма ли го? Къде е? Немецът е избягал. Като през 45-та. Хелмут, къде си? Хелмут? Наистина е изчезнал. Тихо. Ще му се обадя да се извиня. На кого? Млъквай, Льоша. Дай да говори. Тишина. Слушам. Ало? Витя Сергеевич. Аз съм. Май се заиграхме. Много съжаляваме. Простете на глупаците. Какво се обърка? Не се живее без парите и без дом, нали? Да, заблудили сме се. Загубихме връзка с реалността. Нищо друго ли не сте загубили? Аз съм немец. Немец. Сега ще разпитаме нашия пленник и ще решим. Какво каза? Слушайте. Май са хванали Хелмут. И какво ще правим? Толя? Има логика. Нормално е. Денят на победата. Руснаците хванаха немец. Нормално. Да пишем в Инстаграм на Кадиров. Моля. Да. Той е онлайн. Чете коментарите. Хайде, Льоша, да тръгваме. Хайде. Къде? Да спасим твоя риец. Руснаците не изоставят своите хора. Дори да са немци. Къде са ми джинсите? Льоша! Вземи точилка или нещо друго. Пръти! Идиот, простреляме в крака. И ти ме простреля, едва ходя. Имам рана. И какво? Аз пък имам две. Почакай, погледни.
Трябваше да си по-внимателен. Кой си ти? Донесох стълба на брат си. Да тръгваме. Да тръгваме. Със стълбата ли? Хвани я с другата ръка. Ще ми изгориш косата. Ръката ме боли. Това от топчето ли? Да, много боли. Как може? Какви идиоти? И какво? Имаш ли някакъв план? Имам план. Какъв? Ами... Имам. Мага, Да, може ли да оставя стълбата тук? Явно вече не ни трябва. Вървете по-бързо. Леговището на врага. Хайде към къщата. Сега. Хайде по-бързо. Изчакайте ме! Господи! Толкова е светло. Колко ли плащат за ток? Чуди, какво правиш? Какво? Имам годеник. Повдигни мен. Вижте! Боеприпаси! Да ги запалим и да вдигнем къщата във въздуха. Забравихте ли, че сме тук да спасим Хелмут? момчета, намерих оръжие. Да, Това вече е нещо. Полудяхте ли? По-добре е да повикаме милицията. Ерофейдж, ти си герой. Ало? Ехо! Мамка му. Момчета! Льоша, къде отиваш? Алена, остави го. Аз огладнях. Какви ги вършите? Запали огъня в мен! Честит ден на победата! Искам шампанско. Фашисти! Пада ви се! Бързо! Излизайте! Спасявайте се! Бягайте! Всички вън! Бягайте! Излизайте! Всички вън! Намериме все пак. Ето ви! Нави! Ето! От свидетелските показания на потърпевшите се изясни, че организирана престъпна група от 8 души е проникнала незаконно в частна територия, собственост на граждани на Ерофеев. Те започнаха всичко. Затвори си устата. И така. Тези криминални деяния биха могли да доведат до застрашаване на живота на хора и да нанесат щети за 30 милиона рубли, както и унищожаване на къщата за 40 милиона. Ние ли сме виновни? Не ние, а те! Вие не схващате ли? Чака ви затвор. Здравейте, Виктор Сергеевич. Здравейте, докторе. Честит рожден ден. Благодаря.
Имате голям късмет. Нулев шанс за оцеляване. Но сте се измъкнали. Това е добре. Обадете се на близките си. Сигурно се притесняват. Кои близки? Люба и Льоша. Тези извикаха линейка. Сега се връщам. Вижте, аз съм невинен. Отидох да взема една лампа. Лампа? Уважаеми господин полицай, нищо не съм видял. Кълна се, човече. Дори не съм бил там. Дори да съм бил, нищо не съм видял. Моля те, пусни ме, братле. Да. Обаждат се от Москва по червения телефон. От посолството искат да пуснем германеца. Объркали се. Наистина не са познали. Да не са луди. Как да пуснем германец в деня на победата? Утре има среща с Меркел. Майната и на срещата, и на всички тях. Върви. Сега идвам. Какво? Звъня да се жалваш, а? Да. А защо 45-та не звъннахте да се жалвате? 45-та? Ало? Ало, здравей, аз съм... Слушай, ухапа ме змия. Аз съм в спешното, едва не умрях. Сега разсъждавам над живота си. Знаеш ли, имам чувството, че съм го пропилял. Скъпи, сега не мога да говоря. Правят ми бодипилинг. Ще ти се обадя после. Рита, чуваш ли ме? В реанимацията съм. Какъв бодипилинг? Шоколадов. Добре, до скоро. Хайде, ще говорим с Москва. За какво ще говорим? Вече им предадох всичко. Какво им предаде? Майната и на Меркел и останалите. Както казахте, така предадох. И какво? Нищо, разбраха всичко. Здрав желаем, генерале. Кой е Хелмут Фишер? Аз. Добър вечер. Свободен си. Може да си вървиш. Ако и приятелите ми дойдат. Добре, вземе ги. Отворете. Килията, бързо. И ние ли може да си вървим? Да, разбира се. Хайде, излизайте, по-бързо. Наистина ли излизаме? Да, побързай. Благодаря. Искам да се извиня за недоразумението. Колегите ми държат да узнаят дали сте добре. Ако има нещо, обадете се. Ще помогнем. Благодаря. Извинете още веднъж и честит празник. Исках да кажа приятна вечер. Благодаря. Довиждане. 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 Благодаря. Честит празник. Хайде върви, живо, живо, живо. Потърсиха ме от Москва. Разказвайте. Какво стана? Какви ги сътворихте? Какво е това? Вода с майонеза. Така става коричка отвън и мека отвътре. Гледай ти да не хванеш кора. Готови ли сте? Първата партида. Това е месо. Месо.
Месо, хубаво е. Да, обичаш ли месо? Беше тежък ден. И още как. Имаше експлозии. Имаше война. И бяхме спасени от германец. Да, в деня на победата. На здраве за празника. Денят на победата. Люба. Здравейте. Защо си тук? Просто така. Наминах по съседски. По-съседски. Едва не ни изпрати в затвора. По-съседски. Оттеглих жалбата от милицията. И какво да направя? Да ти падна на колене, чупка. Престани, Люба. На всяка манджа меродия. Лъквай. Човекът идва с мир. Нека влезе. Няма къде да иде. Домът му изгоря. Люба, днес е празник. Точно така, празник е. Да празнуваме. Хайде, да празнуваме. Да, празнувайте. Хубаво е да имаш дом. Да празнуваш под един покрив с семейството. Честит ден на победата за вас. Ерофейч, Какво? къде тръгна? Ела, щом си дошъл, ела. Празник е. Тази сутрин казах, че ще празнуваме всички на една маса. И така всяка година, нали? Да, ще стане традиция. Знаехме си и минахме през магазина. Сега у нас ли ще живееш? О, погледнете, какъв ананас. Като раната на бедрото ми, след като ме простреля. А ти ми изгори къщата. Ти започна пръв с хеликоптера. Защо го направи? Какво сме виновни? Простреляхте момчето и Льоша. Почакайте. Сега съм дошъл с мир. Да го забравим. Аз ви простих. Сега вие ми простете. За мира! Какво? За мира! За мира ли? За мира. Да, за мира, хайде! За мира, хайде! Прости ми, Виктор Сергеевич. Нападнахте заради раната. Но раната ще оздравее, а къщата изгоря. Спокойно. Имам застраховка. За голяма сума. И дори ще спечелиш. Да. Бива си го. Къщата му изгоря, а той е на плюс. Трябва да станеш кмет, Ерофейч. Голяма работа си. Нали? Хеля, май пръстенът тръгна. Какво? Льоша! 2 кофи с вряща вода веднага. Хайде! Аз ще се оправя с нея. Люба! Какво има? Люба! И ние ще тръгваме. Да спим. Така ли? Да, така. Да налеем. Любовта е странно нещо, нали? Да. За любовта. Отивам за втората партида. Веднага се връщам. А ние двамата ще си пинем. Спирт. Чист. Защо стоиш тук сам? Чакам въглените да изгорят. Втората партида. Чудесно. Месце. Ей, ти... Нали беше от Германия? От Берлин. Да, утре или в други ден и аз отивам на гости при вас. Да, дай ми мъничко пари. Не разбирам. Как не разбираш? Не разбирам. Дай ми пари. Пари? Да. Евро. Долари, евро. На арабите давате. На мен не. Ще ми дадеш ли? Той е свестен човек. Ще ти е добре с него. И с теб ми беше добре.
Остани тук. Наистина остани. Нямам жилище, но ще се сместим в една стая. Искам да си купя и ван. Голям. Ще внасям норвежка сьомга през Беларус. Ще ме затворят, после ще ме пуснат и ще се пропия. Ще заспя, докато пуша и ще изгоря всичко. Стига, Толя. Защо стига? Може да не е точно така, но горе-долу... Не се замисли. Върви с него. Пак ли ревеш? Моля те, не дей. Не плака ли достатъчно днес? Сега и аз ще зарева. Престани. Всичко е наред. Наред е. Вървете по дяволите! 2 карата! Време е, тръгвайте. Иначе ще закъснеете. Всичко ще е наред. Алена, моля те, обади се, като пристигнете. Да, разбира се. Благодаря. Хеля, довиждане. Не се тревожи. Любовта идва с времето. Какво? Всичко ще се нареди. Ей, приятелко, право към Берлин. Да. Нали не се сърдиш? Не. Защо? Аз съм си виновен. Искам да ти дам нещо. Ето, за спомен. Лампата. Нашата лампа. Сега е моя. Приятели? Разбира се, приятели. Хайде, без излишни сълзи. Съжалявам. Хайде, тръгвай. Благодаря ви. Тръгвайте. С Бога напред, хайде. Обади се, Алена. Добре. Хайде. Вчерашний день был лишним, точно. Какво? Да разупаковаме. Всичко е в кашони. Нима, все едно не знам, че е в кашони. Откри топлата вода. Всичко е в кашони. Нали аз ги пълних? Ира, донеси инструментите от шкафа. Ты же знаешь, они самые искренние. Такси туда и обратно. Я знаю, что будет завтра. Но пока на пороге не стой, не хочу целоваться в парадной. За одну ночь всю зарплату, а в голове одни маты. Сегодня ты предложил стать твоей навсегда, только как непонятно. Такси туда и обратно. Толя! Знаю, что будет завтра. Но пока на пороге не стой, не хочу целоваться в парадной. Толя! За одну ночь всю зарплату, а в голове одни маты. Сегодня ты предложил стать твоей навсегда, только как непонятно. Такси туда и обратно. Я знаю, что будет завтра. Но пока на пороге не стой, не хочу целоваться в парадной. За одну ночь всю зарплату, а в голове одни маты. Сегодня ты предложил стать твоей навсегда, только как непонятно. Ако нямате други въпроси, може да тръгвам. Сядай. Ти ли го запали? Нищо няма да кажа. Може ли един сандвич? Какво? Побягнаха, но ги догонихме. Сритахме ги. Ударихме ги с прикладите.
Без милост. Бяха нашите играчки. Наистина ли искаш да ме опандизиш? Май бързо забравя, Слава. А как ми пееше в 9-ти клас? Люба, стига. Как стига? И целувките? Люба, достатъчно. Ерофеев подаде жалба. Знам си правата и нищо няма да кажа. Без адвокат. Слушай, говедо. Какво? Какви ги дрънкаш? Защо? Какви ги дрънкаш? Какви ги дрънкаш, бе? Какви? Ще ви кажа всичко. Винаги съм се питал, ако подам жалба срещу един човек от Махачкала, дали ще я приемете? Сътрудничите ли си с нашата полиция? Ти тъп ли си? Съмнявам се. Слав, забравих да заключа вкъщи. Може ли да отскоча набързо? Сидоренко е виновен за всичко. Кой е Сидоренко? Той е контрабандист. Купувал съм от него 2 пъти. И ето ме сега на разпит. И имам чувството, че някой от вашите го закриля. Ти пиян ли си, а? Още ли си пиян ти? Слав, дъщеря ми Ира прилича на теб. Може ли още един? Всичките свършиха. Тогава няма да говоря повече. Мислиш, че се шегувам ли? Изобщо не сме докосвали Ерофеев. Отиде да вземе Маркуча и изчезна. Филма озвучиха артистите Цветослава Симеонова, Йорданка Илова, Александър Воронов, Тодор Георгиев и Иво Райков. Преводач Виолета Георгиева. Тон режисьор Стамен Янев. Режисьор на дублажа Мария Ангелова. Студио Медиа Линк. Сверхзадача по упряжке в общей узде. Время зарисочено не иначе и зациклено на еде. Жаль, что современник не пишет басен. Темы есть, но прям на убой. Научился Вася дружить с девайсом, но не со своей головой. Что-то как-то все не по-русски, но хотя вполне по-дурацки впитывает Вася любые сказки этой заводной свистопляски. Что-то
как-то все не по-русски. Сочиняют новые сказки. Ну кому нужны эти сгустки краски странной барматушной закваски? Вот ведь как-то все не по-русски. Привет, меня зовут Хельмут. Я прилетел в Самара выбирать себе невесту русский траумфрау. Сегодня суперпартия Россия, которого нет нигде. День десантника. Твой брат Антон пригласит меня праздновать в парк, посмотреть фонтан.